Чочка. Айде бе. Мама, не му давай книжката. Ще ти взема кучето. Добре, няма да му идем. Не му давай, защото ще скъса. Чули ме? Хайде, фани го и му вземи. Ето. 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 Да. Ето. По-силно ли? Да. И Мелги може да не иска по-силно. Той не може да си каже. За сега така ще е, душичко. Служи си кръка на главата на Оги. Виж колко е удобно. Да. Не. Прави му кръчете. Да? Ето. Кое бе? Това? О, това е някакъв косъм. Моля те, Слънци, махай ги тия косми. Джуджанчо, да те залюля ли още? Да. Ади.